Здравейте! всички. Това е четвърти епизод на Dying Light и ние сме двамата тук с още едно момче. Момиче. По-чест. Не, бан се. Продължаваме с епизод 4. Да. Минахме тая мисия, тъмната. Night Mission. Ето навънка още едно даже. Който е гледал. Ева му давам, който е гледал. И му е харесал. Ето това взема, брат. Я виж бе, що ми говориш. Сега трябва да репортваме с Брекен. Да си говорим. Да. Оу. I mean, you need answers. I know, but buying from Rise? You can't be For serious. God's sakes, I'll go. I'm not scared. Absolutely not. We discussed that No, already. we didn't discuss it. Тук You само just се decided that I карат. Оп, ничко. Ама ние на всека да отиваме, ние сме като балачки. Yes. Well, Но, this Rice guy has never seen my face before. Clean slate, right? Значи трябва да отиме при то. Did you guys give Crane and me the room? Чакайте малко. опа, че ставаме насаме, майче се мазгам. Брекенчо иска да останаме насаме. Явно, че ни бие. Sure you're up for this. Ще ни Has to сотви be done, тук. doesn't it? По време на клип не мога да направиш ни. Rice's place is over here. Just find out what this will Тук cost us. почнаха да ни харесват нещо. Въпреки, Опа. че ако знаят с какво се занимаваме, че сме изпратени от космос. Нищо такова, леко тактично. Опа, чакай, тук още трябваше... Макар ще Я, вземе по дай си ранг. Какъв ем, бе? Ай Ще също. тутепам. Значи, О, ние ме, така, трите. бе. Значи... Чакай, много бързаш, чай сега. Yeah, space, backpack. Значи 4 бакпака ни дават това за повече неща да Get better. събираме. Това е нам. Аз мислим е това. И това какво е? Па повече намалени цени в магазините. Па ние без това не ги използваме. Аз сега си купиха, още е 10%. 10% намаление, майко. В Kaufland! Това мислим, че ни е по-важно. Да, пари. Това е. Да. Това е да креатваме нещо, което не знам какво е. Са. Имаме тук скил левели. Това Това е е свирка. Knockdown, Тук някакви глупости. Тук го е без. Аз гледам картинките. Той чете. О, да. Какво? Use a movement of attacking enemies to... Охо! Когато ме атакуват, само отискам аут и аутплей му правя. Outplay. Тук ни срещат. Тук малко ми звънат, драги. Това трябва. Не е хубаво. Не. По време на теб да ми звънат. Лошото е, че не знам кой ми звъни. Така че... Аз... много имат да ме бият и... Опа. И затова снимам клипове. Много умно си направил. Той се депресира, а не си има клипове. Да. Сега трябва да ходим... Значи... Мисията ни да Обаче отиме нощта е хубаво обаче. Обаче аз викам да си легнем, първо искаш. Защото не ми си взя през нощта. Че можем ли? Мисля, че може. Мисията ни Кой си е взема да един ходим... турка краката? Легни, може да легнеш. О, колко е готино. Особено Снимаш ли го? вечер, че аз да светна. Да, че светнеш. Да, че светна. Значи, Че нашата светна на Лела мисията ни е да отидем при Райс, някаква друга групировка и да вземем антизин, тъй като... Той взима всичко, той винаги е на първо место там, когато пускат от самолетите пакетите, да кажем. Антизин, който не знае какво е, да го повториме. Това е лекарство, всъщност не е лекарство, но нещо, което Да бе, помага лекарство. оцелеем. Ако сте охапани, това намалява. И тъй като никой не иска да отиде, ние отиваме като най-тъпи. Well, this is the perfect opportunity. Аз ще кажа, Със че това собствено е Все пак това е нашата мисия, сеща Със да собствено ходим в желание. Райс и да вземе някакъв документ, ама Не сега не беше знам. ли Сулейман? С Сулейман Паша. Да, Пача? това говорихме днес. Сулейман Паша, познавате? Какво за него? Да бе, той ме е приятел, аз вчера взех така. Вече си Я прикси слезни долу. Не, качи се горе. Качи се горе.
Къде си горе, ходим да видим оръжие, нещо да купиме. No, it's... Ма аз имам 300, аз си купих. We'll ЕГ. appreciate what you're doing. Добре, махай And I се. know you're doing it to redeem Махай yourself. се. Не гледай скочи. Значи сега отиваме Да, при да. Райс. Все пак то е много добре напри, като си легнахме да спиме. Защото през нощта е мазало. Ще заебат матер. А няма нищо. Защо не знам. Swap with Грабили са this. ни. Swap with... Fuck! Yo! I don't want to collect this shit. Абе, тук апгрейдове има... нищо не става лошо. Ай, Start to die. Таре го то. Имаме си едно оръжие, че тичаме напред, вече има... това ни е първото оръжие, драги зрители. За първото елито оръжие. О, да. Сега отиваме при Райс. Аз викам първо къщичката само набързо взем. I don't А blame къщичка, бе. А че само тук А, да изговоря къщичката. там някаква хуй. you. And Crane, we know that you too are taking a risk to do this for us. Къдете? Look, Jade. We'll talk when I get back with the Anderson, okay? Okay. Тук започнаха много ни се доверяват, ама ние сме малко така се падаме гаднярчета. Педерас. Защото се Не сме занимаваме педараси, бе. с странични неща. Не, че... говорим глупости. В смисъл, занимаваме се с... Не сме толкова големи печаги, както изглеждаме. Оу, shit, bitch! О, Виж, аз съм от... Вижте какво хубаво оръжие. Мажи велики. Верно се, маеш велики. Лютеница. Мажи ме, филики, мажи ме! Ма добре, аз правим ли нещо с този нож или какво? Он само... Маз. Тя като гледаш, не му ли правиш нищо? Ама тук много циганьори, бе, бе. Ето какви са хубавци. То няма... Бел дроп няма то. Бате, ти как си жив, бе? Папа има черен. Аре, убий ги, трябва да ги убиеш. Ама, дай първо да затворим порта, защото влизат още педараси. Извинете. Епа, моя затвориш. Аре, че ви затворим отвънка. То май един си измъкна. Не. Те са много Той е малко. страбе, бе, бате, кажи честно. Епа, че му Той открадна. май е бил от гетото приемал, бре. Ма това е жена, бе. Жена. Имаме малко енергия. Не, да бе. Обаче ме е рада как го държи, обаче. Гледай. Обаче. Да, се... Тук трябва да ги избием и след това става сейф зона. Така, доколкото аз си го Да, че мога да спиме. Тук, че мога да спиме. Как го мушнах мазно, бате. Тук мога да спиме. Тега той от гетото, бре. Обаче ти наби и нямаш кръв. Това бате се е бил яко при... А този медкит не е Обаче- лесен. Обаче се бил само с хора заедно. С зомите много на Ние с какво мъжки. сме? Ние с Ама какво не е сме? той умрел за това. Мазгам те. Още е момчето, бе. Ако беше момче, не го различавам. Сега правим сейф зона. Ако са ми казали на здраве, мерси. Не знам. Що не ми казахте Що не ми казахте Обърни на се, здраве? давайте кой. Ти от видеото не са... Ма те не ми казаха на здраве, Той човек. трябва да го убием, още има. Его то. То се крие, бе. От се криеш, бе. Ма те не ми казаха на здраве. На здраве. Ма те не техно име. отиват, ама... Не На честно. техно име, бе. Никакъв респект нямат към Кой мен. го зареди сега ток? Имаме ток. Така. Добре, аре отиваме към мисията, че тук малко... Аре, се верно. Сега по коментарите да напиша на здраве. Не. Охо-хо. О, за малко да си... Добре. Малко Знаеш какво? Винаги съм си мечтал да направим това. Не, дей да го Че, правиш. само. Не, айде. Ама 360 на скоп. Ма ще напри се. Ето, пак успях. Нали знаеш, че те... Стана там. Браво, бе! Умно! Ходи на там, Вече. нямаш... Оръжието ти е слабо. О! Ти си То слабо. видя ли какво направи? Беше Аре, да опреш си оръжие. Все пак това ни е... Това там на не е пакет. Те и как си играха по... Нали знаеш, че сме в техна... Обаче сме много луди, но не чак толкова, защото оръжието ни е много малко силно. Обаче и те имат оръжие. О, майко ми. Те са много луди тук. Може да си ходиш.
Предлагам ти си ходиш, брат. Те много взимат. Много взимат. И Кой са си трима. ти? Ох. Аре бе, вие не мрете ли, бе, вие сте по-злобни от зомбите. Ама гледай, слушам корема и па. Нищо. Тук се бориме за нещо хубаво. Не знам за какво. Ма не е верно. Ай, за човек се бориме, за какво е този човек? Ма то умрел бе, съжалявам, аз мислех, че това пратка пакет нещо глупост. Да, Не целете по мене бе. Мазути. Абе, те с пушки изстрелят по мене бе. не. Абе, тука, спомни си едно нещо, тук трябва го да направим това. Май ще нека тук да ни снимат за филм, да. Да нещо от сорта. Той снима. Че ме мая. Че Ще там правим? мазгат. Какво ще направи, бе? Адам, плавно, брат. Това е сейф зона. Ето това при много ме дразниш. Ето трябва да направим на бърз. Crane the big shot, Да, Crane the superstar. да. You know what I think? I Cool. think Brecken blows your skills way out of proportion. Я то бе. Не е верно. Обаче всички ни Всичко си е познават. в пропорция. Yes. It drives me up the wall that people consider you to be the best runner in the tower. Yes, again. It's always been me. Volcan. Вулкан. Settle this once and for all. Show me what you've got, Crane. Prove you're faster than I am. Unless you're scared. Are you? Тук започват да ни Не. завиждат, драги Не, зрители. не съм плашен бе, кучо. Куче. Да не те обижда. Там имаме някаква мисия. Ама дай си се вземе I have главно. nothing to prove, but fine, Що let's само do it. искам да го кажем то? Сега ти всеки ти пука. Сега сигурно сме един друг. Малко се отклоняваме, надяваме се да нямате проблеми. Абе те че се радват, брат. Брат муа! А ти знаеш ли съобщо къде отиваш? Надявах се ти да знаеш. Не знам. Как като бе? Не знам. Не, така няма да стане. Трябва да се обърнеш. О, да. Да fucking bug. Това трябваше да го направиш малко по-рано. Ето ти е първото. Сега отиваш при второто. Това беше... Какво умрехме във вода, а? Как че ме обесиш? О, беше... О, може се ударим вътре, бате, те... Ама вече... Ма не е честно, е свак. Look like it is. You're a zero, Crane. Аре, умри, бе. If you want to prove me wrong, you know where to find me. Не, отивам за мисля. То, у някакво клипче, отделно ако трябва, че направим и че му щупим за тази каза. Не, че го застравим, защото... Абе, там пратка ли има това синьото? Нема хора да вземе, нали? Отклонихме се. Развали ми настроението. Ама няма. Каквото е такъв напред. По някаква трябва. Продължаваме напред. Ой, това беше малко хъна състава. Може да си изключиш фенера, аз можем да си го изключим. Че. Че. Не бе казах, че. Ричи Не бе, ме не съм плаши. свинер, бе, виж. Кучето му плаши, О, тук имаме зверо. куче, което ни гледа и ме плаши. Саудио, от тук ли ще скочиш? Обмислям. Виждам, че го отмисляш, не дей да го отмисляш толкова много. Викаш направо рип. О, боже. Не го би. То го смъни. Carry him, I'm here. Човек, после метки да кой че го бра. Wish me luck, kid. Кит. Вече сме и на brother, бе майка. Много сме уви. Опа. Много сме уви. Don't shoot! Те You're ни to see Rice. стрелят. Brecken sent me. Brecken? That asshole in the tower? Alright, what does he want? Come to make a deal. What kind of deal? The kind I make with Rice, not А with там his еще это flunkies. хуже. Alright, let him through. This ought to be entertaining. Пускат ни. Искат ми да. Welcome friend. А ако Значи- сме няколко човека, Отиваме Ще го брат, при Райс. За антизин. А този Райс не мисля, че ще ни даде. Е, да ония с черно. Осман.
Паша. Братче. То бати рамената, бе. Ай, киса тя. Какво ще му правят на този човек? Haven't I seen you somewhere before? Now I give you a choice. Пак си телевизор. Your right hand or your Оле, това е твоя десна или лева ръка. Was that my left or your left? Вика, левата ръка, то му отреза десната. Се е бава с нещо. Ама, Така от че- тази страна, Е, What do you want? показа от лево. За мой или този твой? костюм даже не носи дрехи после. Той показва плочки, малко се филмират. Брат, това не what do you offer in слушаш. return? Тихо бе ти. Your services? Your loyalty? Perhaps I should Тръй. Оболева, притискаш ме в компютър. to Karim. He's one of ours. Знаеш как ме What he притискаш? asks of you, and Rise will consider giving your people some antizin. Understood? Understood. Don't seem to have a choice. Perceptive. Значи изпратиха ни от космоса. Изпълняваме мисии на Брекен. И сега изпълняваме мисии И сега на... гледаме и ръце, бате. Вземи го това. Оръжието. Ма това е много тъпо, Нищо, помидор. вземи го. Ние нямаме оръжие. Ама, имаме. Не, вземи го. Има. Добре, Слави, вземи това е го много ти. слабо. Хубаво, вземи го. Няма, нека е слабо. Ние Аз ще при го го- взехем през тази игра. Колко антизин имате. Моля открадаме, виж. Ние по принцип по мен. Няма тръгвай натам, са много се бавиш. Как може толкова тъп си гледаш питата? Краката. Там Може са- да не си вземе малко антизин си хубаво. Да, за Е, мен- то, че му пръснам, черепа и готово. Не, върни се. О, да. Къде се тръгна сетата? Първа трябва да почва. Shit. Jason Rice, McFate. Jade's right. He's a Jason. psychopath. He's also the GRE's rogue operative. Now I've got to cooperate with this piece of shit. Not Вече only because of изпълняваме- my mission, but also because he's got a Вече ton of сме antizin брюнетки на stockpiled. 3. На 3 групи. Нещо подобно. Get your task from Карим. Тауър Траш. Какво ми Значи, каза? Тука, знаеш какъв ти е проблема? Че не мога да те бия само. Ето това ми е проблема. Shit, you wouldn't last a minute. Не трябва, бе, бастун. ето го. И There Карим. you are. Rice said you'd be coming by. I'm Karim, И кога ти е казал? an American. I have an uncle there. Lives in Texas. You from Texas? You a cowboy? Няма ти. Chicago. Okay, Al Capone. We'll be in constant contact over Той, the че си radio. измислиме, That way I те can make нещо sure много you ни е get бавно. where you need to go. And where's that exactly? You're going to be climbing antenna towers and switching on shortwave radio modulator. Преди Most че ги of my гледа. men are too Yeah, but you slow, know them all too of them. fat, or too drunk to climb a tower like that without killing themselves. If I do this, I'll get the antizin? That's between you and Rice. I know better than to speak for him. Just don't fail. Скокочето. He doesn't handle disappointment very well. Кита, помня. То не приема, но... Добре. Абе, то попича. Заеби ти. Не изпълнените квестове. Това е нещо много ни псува, виж. Let me get Давай, тръгвай. Ама- Много се бавиш, значи. my head in your ass. Your head in my ass. Затрай. Just met a guy named Kareem. Binds He's though. like Rice's major Combined domo, though. I guess. Райс, Number one Карим, flunky at the very Джейд, least. Рахим, Kareem's sending me to fix some antennas for Rice. Сюлейман, Паша. Nothing better than being an errand boy. Райс, Орис. Рич тук ни напуска. Я то как... Засъби този от пак. Къде ще ми престрека, чули го ти? Добре, тръгваме към... сега трябва да, Още няма обаче. да съобщаваме нашата мисия. Брат, дръж ме. Дай, тръгвай, ходи такова и сега пак трябва да дам О, отчет. глеса. Пак правим отчет между това, което правим. Вече работим сериозно. Аре, Дай, вече... тръгвай натам. Вече сериозно да. То му щупи всичко, бе, бат. О, верно са с ти отчети. Сега как се хваща? Не е лесно да работиш за 3 кампании. Знаеш? Верно, бат. Ти си обаче предател. То бате насекъде, кой всеки предава. На единия каза, На мен ми каза, че ще ми купи пони, ама... ето го iPhone 6.
Да, купи ми кремвир, жвата. Аз му викам, искам пони, он ми вика, Бони! И аз му викам, че бе, No аз ти question, казах that's пони. Suleiman. Guy's a psychopath. He's gone from ruthless politician to Ето го fucking Сулейман. warlord. Is he aware of your affiliation with us? No, he thinks I'm just a guy from the tower. In fact, he's making me jump through hoops before he'll give me any antizin. Acknowledged. Continue to do as he asks. Remember, we need that file. Окей. Great. Те се нуждаят от тъпия файл. Ма той говори като компютър, бе, бат. Дай сега тръгвай на Acknowledged. Find И винаги съм telecommunication. acknowledged. Трябва да мериме телекомуникационна антена. Excuse. Кажи, бе. Капоне. What exactly am I doing? Горичката. Пати. Той влиза Само някакъв вратори бъс. и све време. Не се научи това куче. Това така е грозен. Ости го. Вижте го. It's a benefit for everyone. Ето го. Rise. Ето го. Попа ми легна, вот она пуска ръката. Оу, шит. Продължаваме. Ау, Капона тръгва напред. Те са много грозни, нали? А ти електричество Не влизай там, не влизай там. Ето го, виж. Това пратка ли? Не. Не ги би. Ма те са само двама. Брат, ничего не съм. Дай да си извършваме главния квест. Така ми го. Бе, Те май научи ни бият, ако ми фам. С нямам нищо против. А защо се биеме помежду си, бе, брат? Бати тъпъти. То взето умра. Я виж колко такова има. Ело, бе! Върни се. пъпка ще я правя, пъпка ще я правя. Ела, бе. Върни се. Тама, Той имаше хубаво оръжие, върни се. пъпка ще я... Той отиде при още. Не, той сега се връща. Ела, пъпка ще я правя, бе. Демет. Влизай. Вземи му гъна. Главата му падна, няма се преобразиш, кучко нещастна. Главата ми държиш. Вземем това оръжието. Та. Жалко. Видиш ли? Не, давай натам, не натам. Верно. Сега ще видим какво На та там пратка ли? Какво е оно? I'm at the first antenna. Патка. Оу, шиет. Ах, тъжи, колко е грозен. Това трябва да го отвориш тук. Това долу. Сега ще ги правим гес. Те че долу, няма нужда да ги пребъж. Знаеш какво, че? Или майко. Той го запали с удар в земята. Бати скрита трябва да направиш да го направиш това, бе. Като му гледам пак. То свира като удари и пъпките ти прави. Махай се. Outplayed. Аре, отваряй бързо. Отваряй пътива. По-грозен няма ли да си? Ето как се цъска, бе, брат. Си ти, бре. Как бав, да. То сега че стреля ли, бе? Бутни го! Падай, бе. Оу, шет, то ми скара къри. Така, то Така. То па даже не си отваря устата, То казва. няма как да го запалиш. Умре то, батякто. Умре, ама то как че умре. То че ти шибне, леле. Ау, това боли хора. Моля ви, не ми се стърдат. Хайде, стана лошо. Пъпки ще я направи. Това колко радва, брат. Така, измирайте. Те ви пъпки по цялото лице. Фалът изгаряне 5-та степен. Отвори тук, отвори. 5-16. Не мога да отворя. Не ме изрити тук. Бутни го. Не! Боже мой. Няма да е лошо да побързаш. Ама трябва да ги избият тези дето идват. Идва то да не дойде, защото тогава виж сега колко идват. То не мога влезе, то добре, че то ни помага, драги зрители. Добре, че е прост човек. Се опитва да ни избие, въпреки това ни помага. За тебе. Не. За тебе. Как очакваш да ги избиеш всички? Махай се от тук направо.
Казах ти, че нямаше мини за така. Сега ще ги отплена, бе. Така, пази се от огъня. Ма той зато отзад. Идват много. Трябва да си хвърлиш това. О, ще то ме Хвърли вижда. това и просто давай. Оф, не! Пъпки, бе! Пъпки, бе! Какво трябваше да правим тук? Какво? Не вземи това. Ето това го запали. There! Power's fucking on! Това ми помага. Брат, мерси, задължен съм ти. Че ти купим следващия път кафето. Окс. Сега къде трябва да се качвам? Трябва да скачаме целият този шит на звезда. О, вау. Това малко трудно ще стане. Или не, по-точно, това е много тъпо. Това не си играе. Не, изобщо. О, Не играем с него. Това ме лесня, това ме лесня. Това ще почвам лесня. Това е Между другото, много чули ме добре. корема, бате. Не, това е много. Не обичам да съм гладен, бате. И после дапна. Леле, майко, ето това е бате преживяването. Качи се горе. Криси, ти би ли ме гледал? Дай. А? Тук. А, Ти Криси. ако го кажеш това, Не. един път няма те гледам. Още един път няма да гледам. Абе, че Аз, те а? гледам добре. За малко ще направим най-големия фейл. Ай, там са, добре. Това е много скил. Това си е отплей, това си е отплей, бате, тотал. Тотал ще тали. Добре. Още доста Обаче нашо щастие. Това било стълба, бе, бате, кажеш честно. Добре, ето се движи по стълби, по всичко, по антени. Боже, колко искаш да се катерим, бе? Това е явно сложено. Това е поне ни прибера с хеликоптера, дура. Или чисто. Ооо, шит. Бутни го О, това. То не му се пада. Че. То затова, то виж как легна като симуланка. Пади. За публиката. Не може да се фанеш. Да. Брат, то стана Продължай. парченца, бе. Той ти да си да паднеш от толкова. Защо пише да задържиме Ж? Бека да Shit. Kareem, someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on. Fuck, I was afraid of that. Alright, head to the next antenna tower. It's not too far from there. Да, it's not too far. Just use the zip line and head east. Ба. Там беше, май. Не. Колко... О, това не го знаех. Там имаше букук, исках по букука да отида. Там имаше букук. Добре. Нищо. Това ми хареса. Абе, да вземем тази къща. Не. ще може да си Много легнем. много бавиме. Колко е? Колко сме направили? Продължаваме вече, не знам, 20 и повече минути. Добре. Знаеш по аре да свършим този епизод тук и да почнем друг или? Така е добре. Да приключим епизоди и започнем следващ. Не, това няма как да го гребем, брат. Да, Това точно има така голям. ще направим с преиграта. И този епизод това ще е- завърши тук и да почнем втори. Така ли ще? Ще направим. Да, ще направим друг клип, за да вършим мисълта, че нещо продължихме много, защото много се отклонявахме. Да. Аз съм Добре. играл, че Това е съжалявам. за сега. Надяваме се да ви хареса клипа, ако не, дизлайквате. А, Ако Не, изобщо, ако не ви хареса, изобщо не... сабскрайбвайте. Така. Айде. Това е от нас за сега. Аре. Довиждане. До скоро. Аре.